Майката ми е страхотна, млада, красива, атрактивна и обича екстремните неща в живота. Актрисата от сатиричния театър Стефания Кочева. Здравей, добре дошла. Здравей, много благодаря за поканата. И аз се радвам, че си тук и като знам какви истории ще ни разказваш, още по-се радвам. Да. Искаш ли обаче да започнем с една история, която те повежда твърдо по този път актьорски, защото ти си в театрална школа преди да кандидатстваш в надпис, но не си убедена, че това трябва да учиш. Да, изобщо не бях убедена. Даже въобще не ми е това детската мечта. Други са ми били. Сега да не изпадаме в излишни подробности, но 9 години преди да завърша училище съм ходила като хоби на актьорско майсторство. И може би един от ключовите моменти беше на едно представление в театралната школа, която подготвяме края на годината. Имаме много публика, родителите и роднините така на всички. Събират се над 200 човека, около 250 беше залата ни. И ние, понеже сме много деца, различни състави има на представлението и не със всеки може да се направят репетиции пълноценни, както да, примерно в театъра, разбира се. И така се случва, че с мен нещо, последната сцена от пиесата, не можем да я репетираме. Хубаво, минали сме примерно само веднъж, аз почти не съм запомнила къде, какво трябва да... От притеснение си забравям текста. Аз играя главна роля, играем синята птица, аз играя светлината, която е най-уверената, трябва да... Така. Да. И аз толкова много се притеснявам. Аз бях с един вуал, с една много красива рокля, с един вуал, който покрива лицето ми, главата ми. И тръгвам между редовете, между първия ред и сцената. И обаче толкова съм притеснена, ръцете ми треперят, искам да избягам в този момент. Си казвам, аз това никога повече няма да се занимавам. Това е такъв стрес, това толкова зле, че им потекоха сълзи. Слава Богу, нищо не се вижда, защото аз съм под вуал. И в този момент, което крайният ми момент на отчаяние, едно детенце чувам на първия ред, само казва: мамо, това е светлината! Толкова е красива, може ли да я пипна? Ама той беше толкова възхитен, аз само го поглеждам, а той ме гледаше, все едно вижда божество. И в този момент това дете, такава сила и енергия ми даде, той толкова много ми вярваше и аз, ако ще само заради него, нямах никакво право да се предавам, да падам, да бягам или каквото и да е. И това дете такава сила ми даде и просто така се разгърнах и после режисьора дойде и ми каза: леле, ти какви неща направи накрая. Закъм, това е тая енергия, днес, която може да ти даде публиката. Да, днес, понеже е християнски празник, надежда, вяра и любов, и майка им София. Честит празник наистина на всички, но се сещам, че Господ праща на пътя ни много ангели, много хора, които да ни помогнат, без да съзнаваме, че това е помощ от Него. Така че това може би е бил един точно такъв момент. Да. И който те е повел по този прекрасен път. Слава Богу! Да. Но като каза, да не изпадаме в подробности за какво съм мечтала, аз понеже обичам подробностите. Така. Да. А и беше първият учебен ден вчера. За какво мечтаеш като дете? Какво искаш да правиш? Най-в началото да съм лекар. Мозъчен хирург. Не просто. Не. Мозъчен. Защото кума на майка ми и баща ми беше неврохирург и ми обясняваше постоянно как оперира главите на хората. Аз бях толкова възхитена от това. И много исках и аз да ставам като него. После исках да ставам архитект. После исках да ставам художник. После съм искала да ставам космонавт. Исках да работя в НАСА. Искала съм да ставам дизайнер. Искала съм да ставам пожарникар, исках да ставам. Какво ли не? Просто детските мечти са... Предвид това, което знам за теб и това, което предстои да ни разкажеш, слава Богу, че не си станал космонавт. И алпинист исках да ставам. Даже се бях записала на курсове. За ужасна майка. Ама ти какво ли не си пробвала екстремно? Много неща съм пробвала. Какво освен алпинизъм? Аз карам ски много екстремно. Имам един приятел пилот. Много добри приятели сме, ние се сбазахме покрай ските. Той е обичам такива луди хора като мен. И той лети с едномоторен самолет и ме взима постоянно, когато има възможност, когато няма работа. И ние си летим, правим всякакви неща във въздуха. Да. Това е, от лодка. Да, исках и да изкарам и... Да.
Хубаво е така, да изкараш какво искаш за нещо. Да, исках да, да, за, за катамаран. Исках да, капитан да ставам с една дума. Що но, не? Имам, мога да ти осигуря курс капитански. Режисьора ни да... Чудесно, може да помогне. Може да помогне, да. Да, но това с пилотирането, той ми дава да пилотирам. Аз викам, ти нали си даваш сметка в чии ръце се оставаш? Той каза, много обичам екстремните преживявания. И аз... Чудесно, чудесно. Аз много обичам разкази такива, но предстои да ни разказваш. Да. Сега, Стефания, първо само да те питам, открихте ли театралния сезон? Играхме вече едно представление в Пловдив на фестивала Сцена на Кръстопът. Открихме сезона с всички, освен мен, на Лилия Баджиева постановка. Иначе към сатиричния театър. Откриваме го октомври. Октомври от четвърти, мисля, че ми е първото представление. Супер. Да. А нещо, влизаш ли в репетиции за нещо? Влизам края на октомври. Да, Криворазбраната цивилизация. Почваме. Никил Румов. Дай Боже, всичко Криворазбраната, Криворазбраната цивилизация. Криворазбраната. Добри войник. Да. Браво. Да. Супер. Ще гледаме с удоволствие. Колеги, много хубави снимки, то направо не мога да... Да. Кажи как мина рождения ти ден, защото знам, че е бил сега съвсем скоро лятото. Скоро беше, да. Беше много хубаво. За първи път си подарих една различна почивка, различно преживяване. Реших да съм с много близки приятели на свещени места. Ама в България светилища, ли? Да, да, в България. Да. Перперикон, тату. Просто разкошно аз. Понеже много вярвам, че има такива много силно енергийни места, обаче винаги си мисля, че аз не усещам тази енергия. Винаги съм, да, чувала съм много, искаме така да отида. И да усетиш и не нещо. Да. Обаче не усещам. Да, и аз ето, там много се усети. Аз просто, даже главата ме заболя супер силно. Там хората казаха, че това е много характерно, че много хора ги боли главата от силната енергия. В един момент се чувствах толкова добре, точно като в някаква медитация. Слава Богу, ние отидохме даже малко по-късно, примерно към 5 часа. Те казаха, че затварят към 7, обаче не ни изгониха. Седяхме там толкова много време, почти нямаше хора. И аз спомням, че бях на една скала, лежах и си медитирах. И наистина почувствах някакви много особени неща. То цялото ти лято май е било не само рождения ден, обикалила си и през лятото по такива места. Обикалях много, да. Набеляза ли си, хареса ли си местенца? Много хубави места има в България, за съжаление, малко ги знаем, малко сме ги обикаляли. Дадох си сметка колко нищо не знам. И просто даже искаме така да тръгна на някъде и да спирам каквото ми хване окото или някакъв пътеводител. И въобще да нямам план. Аз това лято малко така нямах планове за почивките си. Общо взето почти не бях в София. Беше едно след друго. Да, много импровизирано. Влюби ли се в някое място, освен Перперикон, чуваме? Ами влюбих се, да, в този... в Родопите, наистина. Да. Това е нещо изумително, наистина. Изумителна красота. Язовирите... Невероятно. Толкова съм щастлива, че си подарих такъв рожден ден, защото до сега не съм празнувала по този начин. Малко по-спокойно, малко по-обрано, малко по-интровертно. Аз ти пожелавам една вълшебна година да много имаш. Благодаря. Но сега почваме с историите ти. Реших колегите ми да вкарват предмети, свързани с историята, която очакваме да ни разказваш. Така. И така, от теб разказа. Така. Добре. Че, айде да видим първия предмет. Жоре, тя история с гребане ли е свързана ли с пътна инфраструктура? Аз съм да разбира, че не се разбира много. Към двете клониша, ама понеже остров виждам. Ти гондола ли някаква предвижваше? Ами аз никога не съм гребал, осъзнах в този живот. Може би си личеше. Чакай обаче, преди историята ли си да, Жоре? Ама то ти много неща личи, че правиш за първи път при нас. Добре, че сме ние да те обучим, да се понаучиш на неща. Но знам, че се познаваш с Стефания от доста време. Да, от няколко години покрай проекта Пощенска кутия за приказки. Тя е една от любимите колежки. Разбира се. Просто и последния път, както и казах, на едно събитие в Бургас, много време го избистря главата си какво е Стефания Кочева за мен. Тя наистина е една секси версия на елф от Властелина на пръстените. Просто погледнете. Все едно е на Леголас, първата мъртвочетка, с която всеки иска да спи. Това е тя. За теб сме сигурни, не е нужно всички да вкарваш тук. За теб знаем, Жоре. Няма да вкарвам, само аз. Мъжете от екипа ни вече чух. Вече чух и за другите, но...
Така, тя нали? Чела ли е нещо предаване? Чела е, да. Последно чете в Перник ли чете или във Варна беше чела? Не, във Варна чето. Последно на Коледата ни във Варна. Ние празнувахме Коледа на 14 август заедно. Както виждаш. Много забавно. Да. Направихме си едно четене. Ти чете за една жена отива на матч. А тя е толкова фина, толкова деликатна, толкова ни отиват някакви нецензурни думи в устата. Ние понеже на кутията си позволяваме от време на време. Такъв е проекта. Аз нарочно искам да. Ти там ли се напи като... Да съм се напил? Бе, нещо такова разбрах, че там много си се напила. Ами, по принцип е, да. Дето ядох пясък и го бях объркал с кафява захар. Да. Боже, аз колко бързо си казвам някакви неща. Дори не мога да помисля дали трябва да го кажа в национален ефир, да. Нищо, все едно, да. Та историята да чуем все пак. Стой тук, така екипиран, добре изглеждаш. Да чуем историята за остров Свети Иван. Историята е, само че ти трябва да си махнеш жилетката. Еднага. Защото това е много свален за тебе. Не, спри до тук! Това просто е част от историята, защото ние трябваше да сме с жилетки. Но никой не слова. Така, да почна от начало. Да. Искаме да отидем до острова Свети Иван. Това се случва преди много години. Аз съм на около 21. Да. Така. И искаме да отидем с канута до острова Свети Иван от залива на Градина. Черноморец. Mm-hmm. Да. И, просто не мога да си представя на какво разстояние е горе-долу, но добре. Около 5 км. От Сопо е по-близо, от там е малко по-далеч. И всичко е чудесно. Имаме канута, бащата на една моя приятелка. Добре. Не, изобщо не. Бащата на една моя приятелка, той ни дава канута, дава ни жилетки. Казва така. Изберете, разпределете се, трябва да сте двама в кану, нали, не може по трима, защото ние сме повече хора. И изберете ми, кои четири имаше, кой най-много иска да отиде. Взимате, слагате задължително жилетки, без значение кой колко може да плува, защото нали сте малки и вироглави. Не, защото много си вярваме и глупостите се случват от прекалено, да си повярваш много и че можеш и да плуваш и така нататък. И казва така, сутринта в 6 часа най-късно трябва да тръгнате, за да може, той ни казва, там някакви часове, сега не мога да си спомня точно, но примерно еди кога си да напуснете залива, тогава вече сте в открито море. Там са други правилата, не са като в залива. Да, може би знае, че тогава е по-спокойно морето или нещо такова. Разбира се, да. Отивате на острова, нямате много време, защото не искаме да скачаме от скалите на острова. Скачате от скалите, скачате, правите каквото правите. И в 12:30 някъде трябва да се тръгнете от острова, за да може най-късно 1:30 да сте в залива отново. Вече в залива може да седите и до вечерта. Да, там няма проблем. Да. Ние купонясваме до 4-5 през нощта. Спим до 11. 12 се събуждаме, пием кафета, кой кога, защо, как става. Казваме, ох, сега с този остров, обаче пък много ни се ходи. И в един решаваме да тръгнем. Качваме се на канутата. Жилетки, ние можем да плуваме. Обаче искаме 6 човека да отидем, не 4. По 3 в кану. Няма никакъв тост. Ние нарушихме абсолютно всички правила. Отидохме на острова, беше фантастично, беше може би едно от най-хубавите. Ема, значи нямахте проблем да си отидете на обяд? Нямахме никакъв проблем да отидем на обяд. Да. Скачаме, забавляваме се. И в 6 след обяд решаваме, че трябва вече да се приберем. И тук идва нашия ад. Качваме се на канутата. Това почва да ни върти като помпали там. Няма, защото гребеш, то се е едно, гребеш срещу и си викаш, добре, ето го там е, толкова е близо и не можеш да стигнеш и не можеш. Почна по едно време, леки вълни се появиха, почна да се пълни едното кано с вода, едно момче, което той беше пловец, той излезе от каното, почва да плува, нали, държи се за каното, почва да плува, века много натежаваме, защото почва да натискаш надолу, то по-лесно влиза водата. Почваме да гребем водата, беше някакъв ужас. Толкова много се изплашихме, само ще ви кажа, че до 12 вечерта ние не бяхме стъпвали на земя. Поне 5 часа ние се опитвахме да се доберем до сушата, след това съм целувала земята. Извикам, Господи, това е някакъв... Тук не можеш да кажеш, младост е тяхната главна вина, защото е глупост е тяхната главна вина. Казва им някой, съветва ги, човек с опит. И някакво ли ще ми кажеш? Много е важно да спазвате тези часове, защото морето има правила и вие трябва да се съобразявате с тях. Вие трябва да се съобразявате с него. 100% жените сте го решили, а мъжете, понеже са ви харесвали, са съобразили и от така стават бели. Жоре, сбутай тая неща натам, че ще дойде друг сега, ако обичаш. Добре, вземам си аз. И да видим какво... Кой с какво ще влезе? Чудесно, Лука. Просто чудесно. Така. Баклучинска кофа. Можеш да положиш кофата някъде в страни.
така? Добре. И да заповядаш да чуем тази история. Историята е с малко по-голяма копа. Кръгла. Още по-голяма. Да. Не, тя не е толкова интересна, обаче това просто ме описва мен като човек. Аз съм толкова непохватна. Ако трябва нещо да се случва на някого, примерно, ако не смея да си пина от кафето, защото ще се полея. Да, ти каза още при в реклама, толкова ще се полея си, да, това кафе няма да пи. Нещо се, ръцете ми пречат, е положението. И винаги казват хората, а, това се случва но на милион. И аз съм, винаги го целят. Ти си милион. Милион. Да. Жалко, че не пускам тото. Да. И историята е следната. Аз съм в Лондон, уча там. Така. Да. Кино учиш там. Учих кино, да. И имаме един час по... гледаме филми, след това ги обсъждаме и точно, да, точно този ден аз закъснявам. Аз никога не закъснявам. Така. И това е... Да. Обаче тогава най-лошо е да закъснеш, когато е киноденя. Кинопрожекцията, защото се пуска филма, притесняваш хората, ако влезе. И така много неудобно става. Аз съм толкова притеснена, че съм закъсняла и влизам и ме пребледнява вече. Влизам, отварям вратата супер тихо, поглеждам преподавателя ми и супер виновен. Той нали, много спокойно ми кима, много деликатно, че няма проблем, да не се притеснявам, да вляза ти. Само ми правя така, нали, тихичко да вляза. И аз идеята си, аз мога ли да покажа? Покажи, покажи. Интересно ми е да покажеш. Аз толкова, за да съм... Да, тихичко. Възможно най-тиха, влизам така, ама като по анимационните филми, на пръсти, не нарочно. Обръщам се с гръб да затворя вратата, възможно най-тихо, защото мога да е тресен така. Пак му се извинявам 6 пъти, затварям я. И понеже е леко приглушена светлината, тъмничко е, а точно до вратата седи една много голяма кофа, която е, да, горе-долу толкова висока, само че кръгла голяма. И аз в момента... и с капак, такъв, този капак тип люлка. Да, от една страна. И аз в момента, който затварям вратата и с ръка бутам капака и той пада. Аз се опитвам да го хвана, за да не падне съвсем, защото ще дигна шум. В което се спъвам в кофата, защото тя е много голяма. Не знам какво става, но аз падам в нея. Просто е така някак си се подхлъзвам с идеята да хвана вече капака. Вече никой не гледа филма, предполагам. Падам в кофата, тя пада с мен, разпиляват се някакви хартийки, всичко се изтърва. И всички е така седят и ме гледат. Този човек е в някакво... Не може да повярва какво се случва. Това е все едно мистер Бин гледаш. И такъв само седи, такъв ми гледа. И аз много бързо се изправям, оправям кофата. Той само прави така. И нали да си сядам на място. И вече? Масите са подредени П-образно. Аз съм толкова ме срам. Опитвам се още по-бавно и още по-тихо да вървя. Обаче някой си е сложил чантата зад стола. Аз трябва да ми назад всички да си седнат на моето място. И се спъвам и като талпа падам зад всички, той спрафи и ми каза, не. И всички просто бяха по земята от смях и казват, ти какво си? Ти нормална ли си? Там сте измислили и прякор май, непохватната. Да, да, така ми каза. Не, той ми каже, clumsy, джинджър. Да. Много се забавляваш, че съм с такава коса, да, а пък съм от Източна Европа. Седеше ми гледаше, така, наистина ли, лъжеш? Да. Имаш хубави истории. Там Дарко ни каза, чакай преди да изнесеш кофата, пак лондонска история. Дарко ни каза, че имаш предател. Той си тръгна, за да не му се караш. Да. А някаква хубава история с таксита. О, не, не, това не е за ефир. Тази история е много страшна. Аз си разказвам много хумористично, обаче тя е много страшна. Я малко... Е, малко се опитаха да ме отвлекат с едно такси. В Лондон? Там, в Манчестър. Какво? Как така да те отвлекат? Беше много... Някой се влюби в теб и искаше да те... А, глупости. Влюбил се. Там просто... Решиха сексуална експлоатация или да те ползват нещо? Кажи какво? За органи? За какво искаш да те отвличат? Не, запред... Не всички знаят за това. Аз кариерата, родителите си някакви неща, защото ще кажеш рекламата. Ну, кази май си кофичката си. Ако знаех историята, щях да падна още на стълбите. Нищо не. Имаме друга история. Не е нужно, оттам сега ще пречиш на... Гледай сега. Така. Просто я погледни сега. Браво, браво. Ти като на ревю за секси аксесуари. Да. Заповядай, Роми. Ще се закопчаваме ли? Да, не знам, не знам. Ти трябва да разказваш нещо. Не знам къде е ключа. Да. Може да станеш завинаги свързана с мен. О, страхотно. Да, бе. Няма да е лошо. Ще си отиваме от Цветово. Косово и белезници. Да. Малко. Какво стана това Косово? Имах забрана за влизане една година в Косово. Фу.
Косово ти забраниха да влизаш в Косово. Да, както баща ми казваше, целият свят не иска Косово, те не искат теб. Ама защо? Ами, защото ме обвиниха, че съм влязла нелегално. То също историята е толкова безобидна. Обаче, как звучи? Я да чуя, че става ми интерес. Ами, объркахме пътя от... прибирахме се от Дубровник и объркахме пътя. Нещо, навигацията ни загуби, караме си се направо и в един момент стигаме до един стол с пръчка на него. Ма наистина. И това се оказа после, че е било граница. Стол с пръчка. Стол с пръчката. Идва един французин, изключително любезен. Французин в Косово? Да, това е много, да. И той казва, вижда ни толкова много, ни се радва, че вижда хора изобщо на този път. Много интересен път сте избрали. Това е само прекрасното ти коса дне на микрофона. Да, разбира се. Извинявай. Да. Каза, чудесен маршрут сте избрали. Той е толкова щастлив, че вижда хора. И в един момент ние казваме, добре, ние нямаме зелена карта за тока. Не, няма никакъв проблем. Минавайте, няма проблем. И аз понеже пътувах тогава с тогавашния ми приятел, с неговия син и те с паспорти. Моя паспорт бях го загубила преди това, малко преди това. И съм само с лична карта. И аз казвам, аз съм с лична карта. Тук може ли така? Тук разбира се, че може. Вие сте европейски светло и така нататък. Оказва се, че не може, че по това време... Кога го разбра? По това време и разбра го на излизане от Косово. По това време те не признават личната карта за... За нищо не я признават. Даже мен на границата ми хвърлиха личната карта на земята и ми я настъпи. Аз е така, защото това ми е единствения документ и съм... Тръгвам да си го взимам. Той не, не, не пипай. И съм така, господи... Беше много страшно, защото на излизане... Да, искаме да влезем пак в Сърбия. И този човек казва на границата, казва, сърбите нас не ни приемат, имаме проблем с тях. Ще видят по паспортите ви, че сте били вече в Сърби, че сте минали оттук и ще имате проблем, ще ви върнат. Аз мога да си затворя очите за госпожицата, че е нелегално пребиваваща в нашата държава. Мога да си затворя очите при някои условия, финансово, но нея няма да я пуснат там също. И вика, тя ще се опита да влезе отново, но ние вече няма да я пуснем, защото аз не мога да пусна човек без документи. И вика, тя ще остане по средата и така не се знае до кое. И ние такива, добре, какъв е, какво е решението? Те казват, отидете с Македония, за границата с Македония. Вие сте си приятели с Македония. Да, там няма да имате проблем. И ние минаваме отново също ужасно много дългия път до другата граница. Стигаме някъде, може би по малките часове на нощта, може би един часа беше, два. Отиваме на границата с Македония и там просто ни чакаха. Просто... И около мен се подредиха едни мъже с автомати и казаха, сега ще ви арестуваме. И утре по бързата процедура съда ще реши какво да прави с вас. Аз само се обърнах и казах, ако нощувам в косовски арест сама, ще умра, няма да съм жива на сутринта, за да се решава каквото и да е. Викам, моля те, не ме остави и тук. И станаха едни проблеми, едни работи. Всичко се реши там, естествено, с някакви пари. А проблемът беше, че ние нямахме, защото бяхме схарчили почти всичко и се прибираме. Добре, с колко отръгнахте да минавате през тези места? Ами, объркахме пътя. Те там си имат неразбирателства, така че... Да, да, да. После няколко години по-късно един приятел ми прати, че вече има промяна, че вече Косово приемат личната карта за личен документ. Да, да, и аз го пратих тази информация на вече, нали, бившия им приятел и той каза ха-ха-ха. Да. А тогава... А, да, и аз си мислех, че... Да, казаха ми, че ще имам забрана за влизане. Аз казах, боже, това, техните компютри сигурно са свързани с никакви други. Обаче, когато отидох в България да си изкарвам нов паспорт и те ми казаха, имате забрана за влизане в друга държава. Аз сега така само поглеждате, а, сигурно станала някаква грешка, защото пише Косово, грешка, не, да. Не, грешка. Айде, писмени обяснения, защо имате забрана за влизане в Косово точно. Боже мой. Нищо, ако имаш проблеми с македонската граница, аз съм човек. Чудесно. Благодаря. Айде сега да си смениш мястото с да видим... Криси не е внесла никакъв предмет. Ох, какво ли че? Ме чака. Боже, заплашително, идва май с нож.
Сега, аз искам да кажа, че съм човек с асоциативно мислене. Но когато видя Черни връх, се сещам евентуално за Алеко Константинов, който е организирал поход до Черни връх. Връзката между нож и Черни връх за мен е абсурдна, но като слушах историите до сега... Викаш прострелване, по-така ще... Да, просто не мога да си представя и нямам търпение да чуя. Тази да, история може е абсурдна, на много сигурно хора да прозвучи повече от абсурдна. И слава Богу, че свидетел мой беше не кой да е, а собствената ми майка. Тя може да потвърди това. Тя навсякъде, аз на колко път съм извъняла да кажа, кажи, моля те, защото никой не ми вярва. И моите приятели, които вече са свикнали с абсурдните неща, които ми се случват от момента, в който съм се родила. И родителите ми могат да потвърдят това. Всичко е възможно, при мен. Да, историята да с ножа и Черни връх. Беше един празничен ден. Мисля, че това започва даже... като не е история. Да, да. Беше един хубав слънчев ден, да, който беше някакъв празник с планината, нещо на туриста или нещо такова. И решавам аз, че много ми се ходи на Черни връх. Никой не иска естествено да дойде с мен. Майка ми казва, аз ще дойда, аз съм мераклия. И защото аз много трудно си намирам приятели за походи. Те чувам и аз си да, на много може места. Би, аз си мисля, че ги мързияте, може би просто... Да, страхуват се, да, да, ясно, хората. Ясно, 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 всичко ми става ясно, да, да, да. И отиваме ние. Значи, със сигурност по зелената писта, която е лесния път към да, Черни връх, имаше повече хора, отколкото на булевард Витоша по това време. Убедена всичко съм. Е, така беше. Да. И ние отиваме горе до хижата, взимаме си там нещо за пиене, за ядене и се отдалечаваме, защото наистина имаше страшно много хора. И така малко да се усамотиш в планината си все пак. И прекарахме много време. Там в един момент се усещаме, че вече няма чак толкова много хора. Отиваме да си върнем нещата в... чашите в хижата. И така, вие още ли сте тук? Ние бяхме скрили така малко за тени камъни, скали. И ние казваме, ами да, тръгваме. Тръгвайте, това е планина, вие сте сами жени, тук никой не остане. Наистина нямаше никой, просто всичко, да, всички слизат надолу. Няма къде да спите тук. Но ние не искаме да спим. Веднага си тръгвайте. И викаме, то е лято, дълъг е деня. Да. Това е планина. И казаха планинарите, да, не да, подценявайте планината, дори през лятото. И ние да, да, разбира се. И както видяхме, морето подценяваш, планината за теб, такива неща. Не, аз не ги подценявам, просто... Не ги преценяваш, не ги преценявам. Да, добре. Вече ги преценявам. И? Вече не ми се случва така. Да, такива истории да допускам да ми се случват. Да подценявам. Особено когато става въпрос за природа. Така. И тръгваме надолу. И срещу нас виждаме, че се качва един човек в далечината. Аз си питам, какво прави този човек? Защо по това време те ни изгониха да, нас едва ли не? Тя каза, а той си е мъж, той си е преценил. Всеки си да, преценява в крайна сметка. При който той минава покрай нас, беше гол до кръста, с една каубойска шапка, с кожени ръкавици и една кама висеше от колана. Така, и тръпки ме побиха. Само нищо не казвам, защото се казвам добър ден. И това съм е така. Погледа, не казва добър ден, както се поздравяват хората в планината, подмина ни и ние не можем да си кажем веднага какво сме усетили двете, защото ще ни чуе и минава малко надолу. И аз казвам, боже, този причин сериен убиец и майка ми точно това си помислих и аз. И аз казвам, ужас, ужас, направо. И в този момент се чува някакъв кански писък от него. Ама такъв животински рев направо, тук да не, да, да не го имитирам, но... И аз спирам и казвам, боже, какво му става? Може би да получава инфаркт. И тя казва, а, да се оправя, да тръгваме само по една. Викам, да отидем да му помогнем. Аз винаги трябва да помагам на всички. Да. И тя казва, ти луда ли си, как на този психопат ще ходиш да му помагам? Викам, ако получава инфаркт и ние го ставим тук да умреш, ще ни тежи на съвестта. Тя да си е мислил. И нали, докато говорим това нещо, аз много искам да се върна да помогнем на човека. Тя казва, бързо да бягаме надолу. В този момент се чува още един такъв подобен звук. Наистина животински рев, което само се спогледахме и без нищо да си казваме газ надолу и двете почваме да тичаме. Майка ми се спъна, защото тя толкова много се прецени. Спъна се, пада, ама супер драматично. Остави ме мен, ти бягай. Аз казвам, как ще оставя? Дърпаме за ръката, тя става, тръгваме надолу да тичаме. И аз, докато тичаме, си викам, ние сме толкова глупави. Човека получава инфаркт, а ние тичаме надолу, защото ни е страх нещо да ни направи. Кой момент... получава инфаркт с такъв кански вид? Да. Не знам. Не знам, не, то, защото беше такова много беше тревожен, много беше едно зов за помощ, някакъв животински зов за помощ. Не знам как да го определя. И аз в този момент се обръщам, тичайки, да видя
че нали, няма нищо. И виждам този човек с ножа, ни гони. И аз казвам, майка ми, бягай, той ни гони. И от този момент тя като се паникьоса. И виждаме в далечината, защото е пътя там, зелената писта е много, много дълъг. И виждаме ни хора, които са човече, почваме да викаме, те не ни чуват. Да. Тичаме, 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 опитваме да скъсим дистанцията. В един момент видяхме, че са нали, сравнително близо си, ако крещим, те се обръщаха вече. И аз се обръщам назад да го видя онзи, а той беше застанал, беше наистина някакъв психопат, с някаква неостранна полза, нали, беше спрял да ни гони и беше, ей, така и нещо правеше, нещо с ръцете си, някакви много странни неща. О, и после много ни беше страх да не ни Ние трябва пресрещам. Да пишеш хорари. Да, трябва да започнеш но, да пишеш. Криси, справо да. Ние с теб предпочитаме подножието на планината, басейн, да се катери, да прави какво аз съм виждала на Витоша хора закачени за дърво с свински опашки. Да. Да, наистина. Исках да ги отвързвам и моя приятел казва, ма ти луда ли си, откъде знаеш защо е вързан тук? Аз искам да им помагам. Ох, Боже. Да. Правай, Криси, хорари. Почни, пиши. Стефания, трупай още истории и ще те чакаме пак да ни разказваш. А веднага след раздялата ни с Стефания и рекламата отиваме в парка Врана. Там се случва нещо много интересно.